Само до преди няколко години всеки предпочиташе да използва големи жични слушалки, за да се наслаждава на качествен звук. С напредването на технологиите обаче нещата се промениха и вече за качествено звучение не е толкова важен обема и наличието на кабели. Нагледното доказателство на това твърдение са слушалките Huawei FreeBuds Pro, които ще ви покажем в това видеоревю. Тествали сме различни Bluetooth слушалки, но в тези има няколко неща, които определено си заслужава да видите. За ревюто си взехме и трите цветови разновидности на слушалките – бялата – Ceramic White, черната – Carbon Black и сребристата – Silver Frost. Преди да започнем с обзора си обаче, нека разгледаме какво има в кутиите освен слушалките. Тук са книжката с инструкции, кабелът за зареждане и общо 4 допълнителни силиконови тапи за различни размери уши. Респективно, в повечето случаи, за мъже, за жени и за деца. Слушалките пасват много добре към ушите. Дори по време на спортни активности, в които успоредно тествахме часовника Huawei Watch GT 2 Pro, нямахме проблеми свързани с изхлузване или падане. Първото нещо, което се забелязва още с отварянето на кейса, в който се съхраняват слушалките, е съществената промяна в дизайна им, в сравнение с предишното поколение FreeBuds 3, което също сме ви показвали в видеоревю през 2019 година. FreeBuds 3 изглеждаха ефектно, но Pro вече е едно сериозно ниво нагоре. Тези слушалки изглеждат премиално и се отличават от всичко останало, което днес можем да намерим в този сегмент. Много правилно решение от страна на Huawei. Като че ли малко на потребителите им дотегна от тези обли и закръглени форми, които при почти всички марки изглеждат по сходен начин. FreeBuds Pro със сигурност се отличават от конкурентите си. Най-големият от тях са Apple AirPods Pro, но в доста отношения те отстъпват на слушалките на Huawei, като най-малкото от тях е дизайна, който от друга страна все пак е субективно понятие. На едни се харесва, на други не. Голямо преимущество на FreeBuds Pro, което задължително ще изтъкнем, е, че слушалките са много компактни и почти не се усещат, когато са поставени в ушите ни. Дължината на видимата част, която стърчи надолу от ухото, вече е 26 мм, спрямо цели 41,5 при предишното поколение. Теглото се е увеличило незначително от 4,5 на 6,1 грама и за това има причина. Както знаем, във всяка от слушалките има вградена самостоятелна батерия. При FreeBuds 3 акумулаторите бяха с по 30 часа заряд, доколкото при FreeBuds Pro зарядът е увеличен до цели 55 часа. Apple официално не казват в сайта си колко е зарядът на батериите на AirPods Pro, но реално във всяка от слушалките има батерия с 43,24 мАч. Тоест, тук маркираме преимущество в полза на Huawei. Кутията за съхранение и зареждане вече е в елипсовидна форма, а не в кръгла, както при FreeBuds 3. Размерите ѝ са 70 на 51,3 мм, спрямо 60,9 на 21,8 мм при предишното поколение. Сигурно се питате, защо размерът на кутията е по-голям при положение, че слушалките са по-малки? Увеличеният обем на кейса е заради батерията, която се крие в него. Тя вече е със значително по-голям заряд от цели 580 мАч, спрямо 410 при FreeBuds 3 и 519 при AirPods Pro. Кутията на FreeBuds Pro може да зареди слушалките цели 5 пъти, като с всяко зареждане можете да слушате музика до 7 часа. За едно пълно зареждане пък са ви нужни около 40 минути. Зареждането на кейса става посредством USB Type-C порт, който е разположен в долната част. Кейсът се зарежда до 100% за 4 часа. Очаквайте и втората част на видеоревюто, което DigitalBG посвети на Huawei FreeBuds Pro. Тя ще бъде по-технически насочена и в нея ще покажем нагледно всички функции, които имат слушалките. Интересното те първа предстои.